Здравейте хора, това видео ще бъдам предизвикателството не мога да се движа чалендж в Brawl Stars. И за това видео ще играем с Морти, защото само за него изследваш, че той може да се движи без да използваме копчето за движение. С атаката си. И да, хора, това не е първото видео на Brawl Stars. И мисля да правя вече редовно на Brawl Stars. Чакай, не тук не се използвам това да стане. Той идваха мен. Ще станем поне до четвърто място. Умреха от 2 човека. Ще ме гледам просто. Там да ми се зареди, ще тръгваме пак. Мисля да отида в ония другия кръст.